да бъдем тук, докато премахнем ЧЕЗ от България. Преди да дойда тук, аз получих бележката. И какво мислите пише в нея? Изхарчил съм 61 лев, а те ми вземат 148,50. Това е с всички. С всички. И за това призовавам всички, независимо от каква партия, какъв произход е, няма значение, да стиснем здраво и умрука и да смачкаме тези предажите тук, където са до нас. Да ги изгоним от България, затвора. Да допълна още. Нашия народ от град Сандански, град, в който е най-хубавият град, може би в Европа, не може да видиш граждани от град Сандански по улицата, а ще видиш гръцки. И само езикът, който говорят, е чужд. Чужди езици слушаме тук. Няма българска реч. И за това трябва да се бориме, докато премахнем тия продажници вън от България. Преди да дадем думата и на други граждани, искам само да кажа, трябва да се гордеем от неговите думи. И не само Сандански, че е най-хубавия град в Европа, а мога да ви кажа, че след срещата на Сандански с ЧЕЗ не са успяли да стъпат на друго место. Те изненадаха Благоевград, но не и Сандански. Сандански не спи, трябва да е ясно. И точно Сандански събуди България. И Сандански почва да пише новата история на България. Благодаря ви! Добър ден на всички от град Сандански. Искам да ви благодаря за това, че се присъстват днеска. Искам да кажа, че колкото са тук, сигурно има още толкова, които би трябвало да са тук. Искам да ги призова, аз съм от Смолян, живея 10 години в този град и никога такова чудо не е имало подигравка, както от общинската власт, така и монополиста ЧЕЗ. Значи мога да потвърдя, сметката ми за ток никога не е била така от 54 лева и няколко стотинки на 179 лева, почти 180 лева. Съжалявам, че не нося смисъл фактурата, но готов съм да я предоставя. Искам да им кажа, тук сме всички хора, няма значение от какъв произход, както споменаха и преди мене, възраст и всичко. Крайна сметка ние ги храним. Те само сменяват джиповете, а не правят никаква инвестиция за преноса, който те казват, че са правили. И искам да кажа и следното. Техните хора, които са там, не зная какви пари вземат и каква сметка за ток плащат, но слушам по града, че едва ли не казват, че много малко им били сметките. Това не е вярно. Готов съм да отида в общината, но когато бях там, те казаха, че не може да се срещаме с ЧЕЗ. Тия да не са някакви, не знам какви да ги кажа. И искам да ви призова от тая трибуна, аз съм на 30 години, имам на едно дете и искам да кажа следното. Защо е това лицемерие от нашите депутати и така? Преди да дойда насам, видях един от Пиринския край депутат, който е, и ще го кажа кой е Яня Янев, качи се в БМВ-то и си замина. Защо не дойде тука и да каже, поне да каже дали е съгласен или не с политиката, а иначе на митинги и за предизборни политики съм сигурен, че всеки ден ще е тук. И искам политиците да застанат до хората и да им обяснят защо са продали и да развалят всички договори. Значи аз моя баща в Смолян, там мисля, че ИВН, не знам, ще ви излъжа, и там има страшно надписване. Но там няма смелост като тук, затова благодаря, че сте излезли. Значи на трети протест е втори и искам да се продължи тази политика, докато не преразгледат сметките. Това е от мене. Искам да ви пожелая приятно изкарване и всичко. И нека България да пребъде. Няма нужда да се представям. Искам Ирина да излезне. Тая, която е уволнена. Откраднала е сумата и пари от хората.
сумата. На бележките, които не си пазят, не могат да си възстановят сумата. Не само това, хората на енергото сменят електромери, за да не плащат някои хора. Всички електромери вънка, за да има честност. Циганите да плащат. Всички сме еднакви на тая държава. До кога ще ги търпим?